Днес ще ви заведем на разходка на едно място, което се намира на около 70 км от Пловдив. Очаква се да има сняг, слънце и много настроение. Освен това много борове и миризма на страхотни ястия. Така че ще видите за какво става въпрос следващия час. Защото ние няма да ви кажем къде отиваме. Останете с нас. Изключително ми е приятно да ви посрещна в туристически информационен център към община Чепеларе. Казвам се Даниела Сивенова и съм главен експерт туризъм към общината. Ако наистина сте влюбени в Родопите, ако харесвате белите писти и мразите шумотевицата и суетата на големия град, наистина сте на точното място в Чепеларе. Добре дошли и заповядайте да поговорим. Града в момента е пълен с хора, което значи, че Чепеларе стъпка по стъпка, бавно се утвърждава като един добър ски център за млади хора, за семейства, които наистина обичат родопското гостоприемство, уюта. Вие гледате слънчеви забивки и градски настроения. Сега отиваме да видим как са ските. Часа е около 11:30 и малко. И отиваме да видим какво е положението на лифта. Сега да видим лифтчето трябва да е някъде в края на града. Обясниха ми го от моста надясно, завиваме. Нямам вече търпение да ходим на сняг. Да пробваме как са ските, борда, каква е хавата. Опа, наближаваме вече. Леле, къде са наспрели? Ето, ски център 200 метра надясно. Време да нахузваме чепиците. Общенцата за каране. Не знам дали ще се класираме, защото май на лифта е така. Ради ни чака горе на лифта. Отиваме на лифта, обаче, понеже трябваше да спреме доста по-надолу и направо се скапах тук като се качиме, че да не са тъкъмите, но ние се забавляваме. Между другото, ти от музея ли ги взе? Да, от модерен музея. Сега ще те учи да караш ски на Fashion Style Techno Pro. Ски на као. От 90 век. Рали, къде се губиш? Точно за теб си говорихме между другото преди малко. Пропуснах реда на опашката, виж колко хора има и сега ще трябва да се редим пак от начало. Верно. Защото ти пак закъснях. А това е, защото там едни момчета долу трябваше Не там... се оправдавай. Много беше сложно. Важно, че сме тук, а това са... Градски забивки, останете с нас, защото се качваме горе на високо.
дай. Какво да давам? Аз не мога. Не знам как се ходи с тия обувки. Чувствам се без крака. Ако хода малко странно, вие не ми се смейте много. Съоръжението, за наше съжаление, е само едно към момента. 4-седалков помагалски лифт. Модерно съоръжение, 2000 човека на час. Има 2 бейби влекчета на върха. Стават за първи стъпки. Стават за начинаещи, да, дори са много добре подбрани местата, както за сноуборд, така и за ски. За деца единственият недостатък е, че детето, което трябва да се качи горе, трябва да ползва голямото съоръжение, но персонал е много добре подготвен и това по-скоро не може да е недостатък в крайна сметка. По-важното е в крайна сметка, че работи. Да. Едно работи. Да, работи. Чепеларе има слух сред старите скиори и бордисти, че има много хубаво трасе и също се доста дълга пистата. Каква е дължината? Значи основната писта е около 3 км и 400 метра, която е в по-голямата си част червена. Червена значи със средна трудност. Червена значи най-трудната към момента. ли? Да, забранено е вече по международните стандарти да има черна писта. А най-дългата е близо 6 км. Води се ски път, който на места пресича червената и е много приятна. 6 км. Ле. Това, което искам да отбележа е, че качвайки се на пистите, вие ще видите, че въпреки многото хора няма никакви опашки не се създават опашки. Няма паника по лифтовете. Няма паника по лифтовете и може би наистина ще се утвърди девиза на Чепеларе курорт. Елате да карате наистина ски, не да висите по опашките. Всъщност винаги, когато говоря за Чепеларе и за района, се изкушавам да започна с единствените и може би нещата, които по някакъв начин отличават града ни от останалите курорти. Първо искам да кажа, че Чепеларе е първия курортен град в Средните Родопи. Това е далечната 1937 година. Чепеларе е най-високият град в България. 1140 метра над морска височина. Според последното преброяване, жителите на общината са около 8100 души. В Чепеларе живеят много млади хора. Хора, които се образоват извън града, но се връщат и работят в него. През последните години наистина се опитваме да работиме в посока развитие на Чепеларе не само за зимен, но и за летен туризъм. И така, едно от нещата, върху които акцентираме, е всъщност Чепеларе гостоприемство в 4 сезона. Кажи сега, сноуборда или скит? Значи, аз карам и двете. За съжаление не можах да се науча да карам добре сноуборд, мек сноуборд да кажа. Реших, че твърдия е по-лесен. Не знам дали хората разбират мек и твърд. Значи мекия е когато е с меки обувки и меки автомати. Твърдия е с скиорски обувки. Скиорски обувки и твърди автомати. Почнах да се уча да карам твърд и различно е. Но определено ските са по-голяма тръпка, защото... Ти си скиорче, аз те видях веднага. Просто... Ските са по-голяма тръпка. Не казвам, че сноуборда не е, но там паданията са, според мен, са жестоки. Трябва да си има оборудване, каски, гърбове, въобще... И най-вече здрав. Здрав. Зимата ми е просто любимия сезон. Не обичам топлото, не обичам летните жеги, не обичам морето, колкото и зле да звучи. Просто тук е моето место. Време е вече да разберем кои са задължителните места, които трябва да посетим, когато дойдем в Чепеларе. Започнахме с единствените неща и ще продължиме с тях. В Чепеларе се намира единствения по рода си на Балканския полуостров музей на Родопския карст. Той е като венец на всичко, което са направили пещерния клуб в Чепеларе с проучването на пещерите в региона, които са благоустроени и в момента
момента се ползват от години, всъщност се ползват от туристите. Това са пещерите в Триградското ждрело, Дяволското гърло и Ягодинската пещера и Ухловица. Другото място, което задължително трябва да посетите, това е музейната сбирка на ските и ски спорта. И тук искам да акцентирам върху още единствено нещо, което Чепеларе е дало като принос, не само в родната ни история на ски спорта, а и за града. Всъщност единствената българска златна олимпийска шампионка е от град Чепеларе, Екатерина Дафовска. И музейната сбирка и на ските и ски спорта всъщност се създава след нейната победа в Нагано 1998 година. Двете църкви в град Чепеларе са паметници на културата с национално значение. Задължително трябва да се видят и Свети Атанасий, която има съхранено килийно училище, и църквата Света Богородица. Много близо до Чепеларе се намира националната обсерватория Рожен и обичам да казвам, че една от причините, поради които човек трябва да посети Чепеларе, е всъщност наистина да се почувства по-близо до звездите и до космоса, именно с посещението на тази обсерватория, която се намира на около 10 на километра от града. Излязохме вече извън рамките на града. Какво друго може да видим наоколо? Имаме прекрасни маркирани туристически маршрути в планината. Селата, които са в нашата община, хората са изключително предприемчиви и от години развиват селски туризъм. Наистина можете да се насладите на местната кухня, на фолклора, да видите природни забележителности. Едно от 24-те чудеса на България и един от 100-те национални туристически обекта, чудните мостове, е задължителното нещо, което трябва да видите, независимо дали през лятото, през пролетта или есента. Вълшебно място, където човек наистина се чувства като прашинка от времето. Както се досещате, може би не, но ние ще ви кажем, погладняхме и се сещаме за разни чудни гозби. Обаче не знаем кои са местните вкусоти, така че сега е времето да разберем какво да ядем в Чепеларе. Една от причините, поради които нашите гости и туристи се връщат отново и отново, е наистина местната кухня. Специалитетите като родопски клин, това е една наистина изключително вкусна баница, чевермето, пататника. Всичко това можете да опитате в нашите заведения. Аз огладнях. И аз огладнях, обаче имаме още малко работа да свършим, а именно да разберем вие от Чепеларе ли сте? Аз не съм кореняк чепеларка, но наистина много години работя за този край и се гордея с това, че съм имала този шанс съзнателните си години да прекарам тук. Не би го заменила. Ние сме от телевизия BBT и снимаме за Чепеларе и ще нощуваме тук. Къщата ви е пълна сега. Пълна е. Не мога да повярвам. Искате ли да ви отворя? Да. Хайде, ще имам раздерени ключове, ще ви отворя да видите, че абсолютно е пълно. Шегувам се, няма да отваряме на хората стаите. Какво става тук в Чепеларе? Чепеларе е супер. Ние сме за 2 месеца, 3 месеца. След това няма нищо. След това лятото няма хора. Почват от август, септември, като напече жегата и почват хората от Варна, от морето и така нататък да идват.